Добро утро, мафинчета! Време е за факти! Отиваш в парка, 200 човека. Страхотно! Да кажем, че времето е малко по-неблагоприятно. 100 човека. Кажем, че времето е лошо. 50 човека. Да кажем, че времето е отвратително. Ще си само ти. Но да кажем, че времето е хубаво. Птички пеят, бири се леят. Бабите пеят, а децата се смеят. Така, продължаваме напред. 200 човека в парка. Страхотно. 5 километра по-нагоре може да срещнеш 50 човека. Но между 5 и 10 хората, които ще срещнеш, се броят на пръсти. От 10-я километър нагоре ще си само ти. Не, грешка. Няма да си само ти. Ще си ти и е тая кутия, която през 30 секунди ще ти натяква, че трябва да се обръщаш и да се връщаш. Щото ще умреш или ще повръщаш. Тук не става въпрос нито за бягане, нито за спорт. Това е един житейски урок за живота. От мен. Колкото по-нагоре се изкачваш, колкото по-далеч стигаш, толкова по-самотно става. Айде, чао!